Катедрата по логопедия и медицинска педагогика към факултета по обществено здравеопазване на Медицинския университет Варна е създадена през 2019 година. Към нея са включени специалностите логопедия и управление на здравните грижи, образователно-квалификационни степени, бакалавър и магистър. Председател на програмния съвет е доцент Станислава Павлова. Здравейте, доцент Павлова. Здравейте. Добре дошла в университетското студио на MovieTV, телевизията на Медицинския университет Варна. Благодаря за поканата. В следващите минутки с вас имаме една отговорна задача да представим две от специалностите към факултета на обществено здравеопазване, логопедия и управление на здравните грижи. Доцент Павлова, да започнем с специалността логопедия. В началото ще ви помоля с няколко изречения да представите тази специалност пред нашите млади приятели. От 2017 година в нашия университет към факултета по обществено здравеопазване стартира обучението по специалност логопедия в образователно-квалификационна степен бакалавър. То се осъществява в рамките на 4 учебни години, или това са 8 семестъра в редовна форма на обучение. Завършилите придобиват професионална квалификация логопед или езиково-говорен терапевт за лица с комуникативни нарушения. А кое е важното, което трябва да знаем за образователния процес, за специалност логопедия, както и възможностите за практически занимания? Знаем, че практиката е много важна във всяка една специалност. При вас в логопедията също това не прави изключение. Но първо за учебния процес. Учебният план по специалност логопедия е балансиран и в него са включени логопедични дисциплини, блок медицински дисциплини, блок педагогически дисциплини, психологически дисциплини и други. Тези дисциплини предоставят знания и умения за диагностика и корекция на езиково-говорните нарушения. Освен това, в учебния план сме включили и логопедична практика и преддипломен стаж. Също така имаме задължителни, избираеми и факултативни дисциплини, които дават съответните знания на нашите студенти. Едното от основните предимства на специалността логопедия, която е в Медицинския университет Варна, е именно това, че тя обхваща психология, медицина, всичко това, което прави бъдещите специалисти едни конкурентно способни кадри. Да, така е. И още от втори курс нашите студенти провеждат логопедична практика, която се осъществява в реална работна среда, след което знанията, уменията и навиците, които придобиват, те надграждат в преддипломния стаж, който е в последния семестър от тяхното обучение. Така се развиват и тези специфични знания, умения, които те трябва да имат. Медицинския университет Варна за пореден път доказва, че е абсолютно адаптивен към нуждите на обществото. С въвеждането на тази специалност логопедия, която всъщност е една от най-новите в Медицинския университет Варна, за пореден път доказваме, че сме в крак с времето. Така ли е и какво още предстои по отношение на логопедията в университета? От тази година в Медицинския университет Варна ще стартира обучението по клинична логопедия. Това е магистърска програма, в която могат да кандидатстват всички, които са придобили образователно-квалификационна степен бакалавър по логопедия. Обучението е с продължителност една учебна година или два семестъра. Осъществява се в редовна форма. В учебния план са предвидени дисциплини, които допълват знанията и уменията в областта на клинико-логопедичната практика. За всеки един млад човек е важна трудовата реализация, след като получи своята диплома. Как се реализират на пазара на труда студентите, завършили специалността логопедия в Медицинския университет Варна? Всички завършили специалност логопедия могат да се реализират като логопеди, тъй като те придобиват професионална квалификация логопед. Реализират се в частни или държавни логопедични кабинети на територията на училища, детски градини, лечебни, здравни заведения и други. Практическите занимания са основна част от учебния план на всяка една специалност. Има ли предвидени в специалността логопедия практически занимания? Кои са нашите партньори? Утвърдена база е Центъра за личностно развитие и подкрепа, логопедичен център Варна, които са най-големите наши партньори.
Благодаря ви, доцент Павлова. Убедена съм, че тази наша кратка презентация на специалността логопедия ще заинтригува и насочи част от младите хора към тази атрактивна специалност. Пожелавам ви успешна кандидат-студентска кампания. Благодаря.